Винаги, когато жени подкрепят жени, енергията е много хубава. После няколко дни ни държи да се чувстваме заредени. И просто се радвам, че мога да бъда част от това. Голяма отговорност е също така да те поканят някъде, където очакват от теб да вдъхновяваш други жени. Така че за мен е чест и привилегия да съм на първото събитие. Надявам се дамите да обмениме опит, енергия и наистина да имат полза от нашето общуване. Защото всяка една такава среща, тя е обмен на енергия. И всъщност понякога се зареждаш повече, когато даваш, отколкото когато получаваш. А всъщност ти също получаваш. Така че много ще се радвам да има все повече такива събития. Пожелавам им да срещат много подкрепящи жени по пътя и съм много очарована от цялата организация, от избора на мястото. Още когато стъпих тук с всички тези цветя, зеленина, си напомних това, че всъщност толкова малко ни трябва понякога. Едни приятни срещи сред природата, разговори, приятелски. Така че в тези малки неща и детайлите, за които те се погрижили, има много смисъл. Пожелавам им и те самите като организатори да намират смисъл и вдъхновение постоянно да творят, да създават такива хубави събития.